Здравейте, приятели! Време да помислим за великденските празници. Рано пиле, рано пее. От сега искам да ви покажа тайната на козунака, която всъщност не е тайна, а технология. Няколко важни стъпки има. Когато ги изпълните, вашият първи или втори козунак ще бъде успешно приготвен. Започвам представянето сега. Първата най-важна част е как се обработва маята. Имаме два варианта. Да направим козунак с прясна мая или с сушена. Разликата в вкуса аз не я усещам и не мисля, че някой може да я усети. Аз обаче съм класик, що се касае до тези традиционни неща. Използвам прясна мая, не цяло купче, т.е. не 50 грама, а 40. Не дейте да прекалявате с маята. И по старата бабина технология, към маята се прибавя и необходимата захар, в случай една супена лъжица. Тук има два варианта да продължа. Първия е като стрия захарта с маята, за да се втечни. Това много помага тя по-бързо да се активира. Маята е онази, която помага за пухкавия козунак. И в комбинация с яйцата става нещо нечувано и вълшебно. Ей, така започвам да стривам маята и така както е под формата на купче, ще видите как след малко ще стане на кашичка, подобна на боза. Тази вече не толкова популярна напитка. Кашичката вече е готова. Към нея сега трябва да прибавя малко брашно, 1 до 2 супени лъжици и след това да налея малко водичка. Това се нарича маяно тесто. То е много важно за този тип теста, каквото е козуначеното. Защо? Защото маята има един голям враг, голямото количество мазнина и захар. Малкото количество захар помага на дрожжите да се развият много бързо и да подпомогнат втасването или бухването, с други думи. Но, когато имаме пък много захар и мазнина, най-вече мазнината, тя спира развитието на тези дрожжи и козунака може да стане гледав, клисав, недобър, смачкан, сплескан. Затова тази стъпка е най-важната в началото. Не мисля, че това е много сложно. Аз го препоръчвам. Другия вариант е маята да я смесите в тавичката, с захарта, с брашното и да чакате. Но това е по-бавно. Ето това е един от сигурните способи за направата на козуначното тесто. Изчаквам, може би 10-15 минутки и ще видите как ще се образува гъбка. Това е знак, че ферментацията протича повече от добре и правилно. Не се ли образува гъбка, значи маята не става и няма да се получи козунак. След малко ще видим какво се случва тук. Останалото. Златно правило 2. Яйцата винаги трябва да бъдат на стайна температура. Поне час, та дори и 2 преди готвенето ги извадете и ги сложете в кухнята. Винаги месите козунака на топло. И то на доста топло. Поне 20-25 градуса трябва да бъде температурата. В студено помещение маята не се развива добре. Ако сте забравили да ги извадите малко по-рано, тънкостта е в наливането на топла водичка. Уверете се, че водата е топла, приятно топла, не гореща, не вряла. Така, след 10 до 15 минути яйцата ще бъдат затоплени и готови за употреба. Време е да пресея брашното. Ето така, в по-голямата тава слагам почти целия килограм брашно. Ако трябва да съм точен, около 900 грама. Защо? Защото по време на замесването ще ми трябва допълнително брашно и точно това, което остана, ще го използвам за тази цел. Защо пресяваме брашното? Запомнете, това е третото правило. Може да е не от златните, а от сребърните да ги наречем. Целта е по този начин с пресяването. Брашното се пълни с въздух, поема въздух и точно този въздух по време на печенето се стреми да излезе от тестото. Така това помага да стане по-пухкав козунака. Това важи за почти всички сладкиши. А в миналото причината да се пресява брашното е, че винаги има остатъци от пшеничния гриз, да дори някои парченца от обелката на недобре смляното жито, пшеница. В днешно време обаче брашната са перфектни, така че пресяването на практика е само с тази цел – да се напълни с въздух. Оставям на страна и правя традиционното кладенче. Това е един популярен способ в месенето на всякакви теста, за да може в това кладенче да сложа яйцата и да сложа вече бухналата мая, маяното тесто. Винаги правя тестото в тавичка, защото
Така не се цапа целият плод. После ми е доста трудно да чиста. Стъргам. Ей, така на мен ми е по-лесно и мисля по-чисто. Разтопих маслото и сега е време да сложа яйцата в средата на брашненото кладенче. Ето така, започвам да бъркам. Успоредно с разбъркването сипвам и захарта. Оставям си само една лъжица за края. За мен това е любимото в козунака, освен вкуса, коричката с леко карамелизираната захар. Има и втори вариант. Захарта да я затоплите с прясното мляко. Млякото също трябва да е затоплено. 30-35 градуса ще бъде една добра температура. След като добре разбия яйцата с захарта, започвам наливането на прясното мляко. И започвате да гребвате отстрани, полека. Вземате брашно с вилицата, бъркате и малко преди да замесим цялото тесто, идва ред на мазнината. Мазнината е слънчогледово олио и масло. В началото слагам слънчогледовото олио. Казахме вече, козунака се прави с много мазнина. Само с олио не ми харесва, само с масло също. В миналото са слагали свинска маса. И става също много вкусно. И все още виждам в някои райони възрастните жени да правят козунака по стария начин с свинска маса. Ако искате, опитайте. Слагам и една малка част от маслото. А останалото ми трябва, за да замеся накрая тестото. Е време да ароматизирам с ванилия под формата на есенция или 2 ванилии на прах. Това е достатъчно за 1 кг вкусно козуначно тесто. И в оригиналните рецепти често се споменава термина лимонова кора, тъй като няма много доверие на лимоновата кора, защото винаги усещам, че са третирани тези цитрусови плодове. Аз слагам есенция от лимон. Само половината. Вие можете да използвате лимоновата кора, ако сте сигурни, че лимонът е чист и не е третиран с химикали. Едва ред на маяното тесто. Сега го изсипвам в средата на нашето кладенче. Продължавам с замесването на тестото. И след като се захване, както се казва, тогава ще го сложа вече на плота и ще започна с ръце този не кратък процес, да не кажем дълъг. Тестото ще бъде доста лепкаво, затова запазих маслото, защото с негова помощ успявам да замеся лепкавото тесто. Нормално е при толкова течност и яйца, тестото да бъде лепкаво. Но това е гаранция за пухкавия козунак. Ето така, намаслявам ръцете и периодично замесвам тестото, докато вече става по този начин. Лепкаво, тежко и много ароматно, най-вече от лимоновата есенция. За тази мазнотия става дума, която си спестявам, като използвам тавата. Така че сега вече на чистичко по-добре се меси. Но все пак малко брашънце трябва да има, за да е по-лесен процеса. По този начин хем козунака поема маслото, колкото е необходимо, хем не добавяме прекалено много брашно. Около килограм, килограм и 100 може да се наложи, защото вероятно знаете, има различни по големина яйца. L, XL, M и ако сложим от по-едрите яйца, може да се наложи да се добави и още брашно. Но това е приблизителната доза. Не се притеснявайте, че е лепкаво, продължавате да месите. Има едно старо поверие, че козунака се удря 100 пъти. Това, предполагам, е било в миналото, когато маята не е имала тези качества, каквито има в наши дни. Аз не го правя. Виждал съм и до днес хората го правят. Ако ви се удря, удряйте на воля. Ако сте ядосани, правете го. Има какво да се случи и да заотнеме част от лошата енергия. Когато готвим, особено печива, трябва да сме в добро настроение. Усетил съм, че ако нещо си намусен, нервен, някой те е засякал или път ти е свършила любимата храна, тогава по-добре не меси. Няма да стане добре. Само ако си доволен от живота, се занимаваш с тези неща. Ето, още малко остана и последната част от маслото, така топейки ръцете в него. Тестото ми е почти готово. Трябва да стане на конци. Дълго време се меси, за да могат хубаво яйцата да се смесят с брашното, с захарта и с останалите съставки. Леко запъхтян и изпотен съм, готов за почивка, заслужена, такава каквато ще бъде и за вас. Това тесто
което е вече тежичко, мазно, усеща се, че е готово. Просто защото има гланц, ето така като го разтеля, се получават тези парцалчета. Това е знак, че е готово. Покривам с фолио и чакам. Час и половина може би. Зависи от топлината. А най-сигурният метод е във фурната, в студената фурна. Слагате и това, казано на професионален език, е перфектният втасвател. Изключената фурна. Ето така изглежда готовото тесто, което е втасало близо час и 10 минути. Почти изпълни тавата. Внимаваме да не превтаса. Превтасалото тесто е лошо. Става кисело изделието. Така че сега само да си намасля ръцете, изваждам, премесвам за кратко и правим фитилчета. Аз съм фен на тройната плетка. Разделям тестото на 3 равни части и всяка част оформям на дълъг фитил. Козунакът може да бъде кръгъл, може да бъде и правоъгълен. Оформям втория фитил. Всичко става с добре намаслени ръце. И е време за третия. Ето как става плетенето. Ето така. Левия край стана десен. Десния ще стане среден, а левия става среден. Ето това е ситуацията, при която започва плетенето. Оформения козунак го оставям за повторно втасване, като ще го покрия отново с фолио. Козунакът вече изпълни формичката, а сега идва предпоследната част. С жълтък и с малко прясно мляко ще намажа повърхността. Слагам при жълтъка, може би лъжица от прясното мляко и разбърквам. Така жълтъка не прегаря, затова се разрежда с мляко, с водичка може. И накрая поръсвам с захар. Печем в най-ниската част на фурната. Тя е предварително затоплена. Като на 20-та минута, ако видите, че започва да добива загар, слагате фолио, за да го предпазим от прегаряне. Видяхте, сложих фолиото някъде към 15-та, 18-та минута и козунака е ето по този начин готов и изпечен. Истински домашен козунак с натурални продукти. Така може да си го приготвите, опитайте, ще се получи. И да не се получи, пак ще го изядете. Винаги е вкусен, но тези правила, които ви показах, не може да не доведат до успех. Това е. Искрено ви желая да се забавлявате, докато приготвяте това специално празнично изделие. Довиждане!